Слава на Бога! Може ли всички да кажем добре дошъл, святи душе? Аз съм насърчен, укрепен, радостен в Господа. Имаше една невероятна седмица на Божията благодат и ние продължаваме да вярваме, че... Аз ще го ползвам от сряда. И така, днес Бог е на твоя страна. Никой не забравя това. В деня на Петдесетница святи дух дойде, защото учениците на Бога имаха пълно отдаване към Исус 3 години и половина в обучение, посвещение. Този катарзис на консуматорството се превърна в готовност за саможертва чрез ожилването им от Святия Дух. Днес ние живеем в един век на консуматорството. Единственият начин да насочим нашата сила към Бога е да преодолеем този дух на консуматорство, ожилени в сърцата си от Святия Дух. И аз искам да те попитам, има ли събития в живота ти, които те разтърсват из основи и безпрекословно заявяват в живота ти, че ти принадлежиш на Бога и че Бог съществува и Създателят контролира тази вселена. Ако не вярвате, тогава трябва да се обърнете само една крачка към новините, за да видите как цялото човечество трепери. Дали това е Божието наказание, коронавируса? Не, не е Божието наказание, но е Божието предупреждение, че има неща, които не се изплъзват. И може би все още нямаме технология да стигнем до Марс, но хората продължават да опитват и да опитват и да опитват. Аз искам да те попитам, ти продължаваш ли да опитваш да стигнеш до Бога? Упражняването води до резултати. Всяко нещо, което ние имаме тук от технологията, се е случило, защото хората се опитвали. Не се отказвай. Не дай да позволяваш на дявола те излъжи, че от тебе няма да стане християнин. Не дай стой статичен, търси опита, новия, следващата възможност. Не се скъпи в предвижването, направи всичко възможно. Някой ме пита, пастор Божар, ти защо на 50 години продължаваш да учиш? Вчера ми беше Ашли на гости, той преживява едно тежко време на болка, на пребори се с рака и слава да бъде на Бога. От 2 години го карам да проповядва, на 26 април ще бъде тук и ще проповядва. Пенсията му свърши. Дявола иска да те вкара в пенсия, а Бог иска да те изкара от пенсията и да те вкара в неговото действие. Не дей да стоиш апатичен. Дявола иска да те постави пред мониторите, пред телевизора, пред неслучващите се неща в твоя живот, а Бог иска да те постави в действието на Божията сила и на Святия Дух. Кажи добре дошъл, Святи Душе, чрез твоето действие. Какво правиш? В същата стая, където ми приливат всеки ден някаква глюкоза там или нещо, за да ми оправят ушите. Едно малко дете на 2 години и половина има възпаление на горните дихателни пътища много сериозно и баща му се грижи за него. Необичайна картина. И аз казвам, приятелю, защо ти се грижиш за детето? Къде е майка му? О, майка му гледа нашето 40-дневно дете. Вау, слава на Бога! И се разговорихме от дума на дума. Този човек беше щастлив да гледа детето си и планира, те са 28 годишни, планира да имат още 2 деца. Жена му дойде следващия ден и аз си казах, слушай, пишете книги. Тя се смее, вика, пишете книги. И нека хората да четат, че все още има някой, който ожилен в сърцето си от любовта, иска да ражда деца. Искам да ти кажа нещо. Събуди се, обърни се към човека от теб и му кажи, събуди се, все още си жив, все още дишаш. Нека позволи на Бог да те ожили в сърцето. Все още имаш сила. Не дей се хили като Сара, че си стара или стара. Все още Бог ти дава сила. Може би да не можеш да родиш естествени деца, но има деца, които трябва да бъдат събудени, избавени и изтръгнати от дявола и поставени в Божията благодат. Затова те моля, приятелю, позволи на Святия Дух да те ожилва в сърцето. Това се случи. Те приеха този дар, Святия Дух. В исторически план огромни съжаления са се случили, защото има лично посвещение, което те са направили пред Бога. В тази благодаря, в
тези две проповеди ги проповядвам като ваш пастир с една основна цел. Да кажа собствения си опит за моето лично съживление, което се случва всеки месец, всеки ден, всяка седмица. Деяния на апостолите, 2 глава, 37 стих казва: като чуха това, те ужилени в сърцата си рекоха на Петра и на другите апостоли: какво да сторим, братя? И този въпрос, какво да сторим, братя, тече хилядолетия вече в човешката история. Хората разбират, че има Бог. Хората разбират, че този Бог прави неща. Но как да се случи? Ужилени в сърцата си попитаха. И Петър им рече: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христово за прощение на греховете ви и ще приемете тоя дар, Святия Дух. Скъпи приятели, колко от вас никога не са били кръстени в Святия Дух или никога не са преживявали покаяние? Нека се дигнат ръката. Искам да знам за каква аудитория говоря. Един човек, двама, трима, не сте се покаявали, не сте... Добре, ще имаме специално време, в което ще отделим на хора като вас, за да ви насърчим и да ви покажем как може да преживеете тази сила. Ще имаме специална молитва. Слушайте внимателно това, слово това също ще ви помогне. За тези, които вече са преживявали кръщение Святия Дух, вече са преживявали покаяние, вече са били докосвани някога от Божията сила, искам да кажа една сентенция. Може всичко друго да забравите, запомнете това нещо. Личното съживление завършва, когато започне личното отдалечаване от Бога. И личното съживление започва, когато започне личното приближаване до Бога. Аз си правя списък. Нещата, които ме отдалечават от Божията благодат. Аз съм зависим от Божията благодат. Апостол Павел каза: погледнете, огледайте се, мнозина ви за вас не са първенци, не са благородници, не са със специални привилегии, обикновени хора сте. Така е. Всички ние сме обикновени хора и имаме нужда от необикновен Бог в живота си. Статистически погледнато е доказано, че около 80% от 50-ните вярващи в света са хора под средната класа или в средната класа. Защо? Защото хората имат нужда от подкрепа и се чувстват несигурни. Хората имат нужда някой да бъде с тях. И в това няма нищо лошо. Отново статистиката ни помага, за да разберем нещо. Когато хората станат по-богати и по-заможни и по-можещи, те напускат църквата или стават все по-редки и по-редки и по-редки посетители. Затова днес те моля. Ако искаш Божията благодат и Неговата подкрепа, стой близо до Него. В края на проповедта ще се опитам да ви покажа няколко неща, които ни отдалечават от Бога, но се надявам всички ние да си ги намерим. Направете си списък. Не позволявайте обаче да се отдалечавате от Бога. Защото отдалечаването ни от Бога довежда до отдалечаване от Неговата изцелителна сила. Отдалечаването ни от Бога довежда до отдалечаването от Неговото съживление. Отдалечаването ни от Бога загубваме ожилването в сърцата си от Святия Дух. Евреи 12 глава ни казва: и направете за нозете си прави пътища, за да не се изкълчи куцото, но напротив да изцелее. Търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. И след този увод и мост между миналата ми проповед и тази, продължавам напред. Събуди се, бъди ожилен в сърцето си, събуди огъня, потъпкан от разочарованието, злобата, грешките, битките.
битките за твоето здраве, за твоето душевно здраве, за трупаното пламъче на вярата. Събуди го и отново се изправи да вярваш, да си сигурен, да знаеш, че Бог не те оставя и не те събравя. Събуди огъня, съживи се отново. Позволи на Святия Дух да заживее в твоя живот. Позволи на Бог отново да върши чудеса в живота ти. Бог е започнал нещо в теб и той непременно иска да продължи с него. Дявол иска да те излъже, че това няма да се случи отново. Но Бог непременно ще дойде, когато бъде потърсен. Бог непременно ще дойде, когато пепелта на греха, огорчението, разочарованието се изчезнат и огънят отново запламти. И ти никой не забравяй, твоето събуждане е твоята възможност да знаеш, че твоите дарове от Святия Дух отново ще могат да действат. Че твоите възможности, дадените ти от Бога, отново ще разширяват пределите ти. Аз не знам в каква ситуация си, но Бог иска да се разширяваш. Някой казва, аз съм добре и това го вкарва в блатото на несучващите се неща. А Бог казва, продължавай да се усъвършенстваш. Аз нямам лимити за тебе. Където и да си, каквото и да си, аз продължавам да вдъхвам сила в твоя живот. Дори да си възрастен, който не знаеш какво точно да правиш с дните си, започни да инвестираш в ценностите, които са от Бога на тази земя. Едно от тях е църквата на живия Бог. Започни да мислиш като един отговорен родител за наследството, което ще оставиш за твоята църква, за твоите деца, за времето, в което тебе няма да ти има, но твоята пътека ще се усеща и твоето влияние и твоята светлина ще продължи да свети след тебе. Аз не знам какво е, но аз познавам хора, които вече са при Бога и те продължават да светят в живота ми. Те са били възрастни хора, но може би понякога тяхната прегръдка или тяхната госба или нещо ме е помогнало да помня за винаги тяхното влияние в моя живот. Без значение дали си млад или стар, ако си ожилен в сърцето си, Бог непременно ще ти даде какво да правиш. Какво правиш с живота си? Ожилен ли си от Святия Дух? Казваш ли всеки път на Святия Дух, добре дошъл, Святия Душе? Или правиш неща, които не знаеш защо ги правиш, но които те отдалечават от Божията благодат. Започни да престъпваш с вяра към Божията благодат. Започни да престъпваш с увереност към онези неща, които Бог непременно ще прави да се случват в твоя живот. И разпознавай нещата, които те отдалечават от Петдесетница. Защото без Петдесетница ти никога не можеш да преживееш Божията благодат. Святи Дух е тук, за да изпълни живота ти със съдържание и божествена власт. Някой нещо иска да каже, че мръсея. Святия Дух е изпълнен, е тук, за да изпълни живота ни със съдържание и божествена власт. Предай се. Посвети живота си на Бога. Святия Дух действа живота ти, след като ти му отдаваш почет като Създател. Плътта ти иска греха. Но аз ще светя с Божията святост. Тялото ми се стреми към смъртта, но духът ми е отправен към живота. Моят живот и моето отношение към хората изразяват моята дълбока почет и последваща привързаност към моя Бог и към Святия Дух. Колкото повече приличам на Христос, толкова повече се приближавам до превъзходното му благородство в живота си. Това е закономерност. Не можеш да грешиш всеки ден, да продължаваш в греха и да искаш Божието благородство. Вашия пастор не е безгрешен. Той е грешник, който ви казва това от опит. Но ожилен в сърцето си хиляди пъти от Святия Дух, човек създава жажда в себе си да се връща обратно към това оживване и към Бога,
вместо да остава в безветрието и нищото на греха. Един баща се грижи за детето си, очаква, има второ и очаква трето и четвърто и е щастлив. Един друг млад мъж на същите години, като неговите, слуша нашите разговори и изведнъж запита: какво има различност в вас? От мига, в който влязах в тази стая, има нещо различно във вас. Бащата не беше вярваш. Искам добре да отбележим това. Пиеше алкохол, разказваше ми, че малко се пива и така. Не е вярваш човек. Но той ми разказа за баба си и за майка си, които са вярващи. Зрънцето на Святия Дух беше достигнало до него. И Бог работеше в неговия живот. И човекът, който беше с нас, виждаше разликата. Той беше неженен и се оплака от това. Той имаше много приятелки, но никой не беше щастлив от тях. На 29 години той вече се чувстваше празен, защото не знаеше на къде да продължи. Липсата на почет към ценностите на Бога довежда в нашия живот до празнота. Имам апартаменти, казва, имам коли, имам бизнес, но нещата не ми се получават. На теб нещата получават ли се? Или моментните покачвания на адреналина от сериала, от клюката, от алкохолчето, от наяждането или от най-различни неща те успокояват? Какъв е твой живот? Ти как вървиш с това? Евреи 12 глава, първи стих ни казва: и следователно, и ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни сплита, и с търпение нека тичаме на предлежащото пред нас поприще. Християнството не е просто нещо, което се случва изведнъж и само веднъж. Християнството е нещо, което е поприще и което продължава стъпка след стъпка, ден след ден, година след година. И ние започваме с покаянието. Колко от вас Бог им е простил греховете някога, докоснал ги с Божията сила, мога да ми помаха да ми дигнат ръката? Благодаря. И това е добре. Колко от вас са били кръстени в Святия Дух, докоснати от Божията благодат, имали са преживяване на Петдесетница, могат да ми помахат с ръка да видя, вау, и това е добре. И сега ще се опитам да направя нещо, което вече направих в сряда. Колко от вас бяха в сряда? Не много, защото казах, че ще проповядвам днес същата проповед. И нека да видим как ние можем да се върнем назад и да разберем преживяванията, които сме имали в началото и които не винаги се получават по същия начин сега, могат да се възстановят със същата сила, интензитет и енергия, каквито имаме днес. Следователно, и ние като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяка тегота и греха, която лесно ни сплита, и с търпение нека тичаме на предлежащото пред нас поприще. Защото и за тия, които веднъж са били просветени и са вкусили от небесния дар и са станали причастници на Святия Дух и са вкусили колко е добро Божието Слово и още са вкусили от великите дела, които въвеждат бъдещия век и са отпаднали, невъзможно е да се обновят пак и да се доведат до покаяние, докато разпъват втори път в себе си Божия Син и го опозоряват. Ние всички сме били докоснати от Святия Дух. Ние всички сме били вкусили небесния дар. Ние всички сме вкусили Божието Слово. Ние всички сме вкусили великите дела. Ние всички сме видяли бъдещия век. И днес понякога има суша.
И днес се случва, че нещо не се получава. Защо в началото сме били ентусиазирани, а днес сме малко слаби? Първото нещо, което искам да ви кажа е, липсата на почет в нашия живот довежда до липса на сила от Бога в нашето ежедневие. Нека да започнем да почитаме Бога. Нека да започнем да подкрепяме нашето отношение към Бога. Евреи 6 глава е написана за хората, които са били млади християни, които са преживявали Божията благодат и Божията сила и след това, вместо да растат във вярата, са се върнали обратно в първоначалното учение за Христос. Поради това, затова им каза Павел, или автора на Евреи, поради това, нека оставим първоначалното учение за Христа и нека се стремим към зрялост, която не полагаме, като не полагаме из основа покаяние от мъртви дела, вяра в Бога, учение за кръщение, за ръкополагане, за възкресение на мъртвите и за вечния съд. И това ще направим, ако Бог позволи. Тази сутрин искам да ви покажа три етапа в нашето отношение към Святия Дух. Нека се помолим малко. Ура Бошо, кото рука сири, косо, кото рука сара, Боше, деле се. Святия Дух, Святия Дух, Святия Дух, Святия Дух, Святия Дух, хора баша ката росо, торо, кошо, тара, бусеке. Хондо рука сири, кашора, васара, бака, шири, касей. Хоро косо, кото тара, васара. Са нека Татко Небесен. Хоро сола вуши китери касара Боже кей. Слава, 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 слава. Слава, слава, слава. И така, първоначалното учение за Христа покаяние, новорождение, кръщение, сила. Когато ние преживеем тези неща, преживяваме изцеление, впечатлени сме от хората, учим се, неопитни сме, малко по малко ние преминаваме в зрялост. Зрелите хора са по-внимателни. Те не са толкова ентусиазирани, те не правят толкова много движения, но те са зрели хора. Зрелите хора обаче в църквата трябва да не остават в зрелостта на мълчанието, да влязат в зрелостта на действието. Зрелите хора трябва отново и отново и отново да се връщат към чудесата и знаменията, които Бог е дал, за да могат да преживяват Неговото чудо. Ако ти не преживяваш Божиите чудеса и позволяваш на компромиси и грях да влязат в живота ти, ти влизаш в едно състояние на порок, в което няма и е невъзможно да преживееш Божията благодат. Това състояние на порок може да бъдат личности, може да бъдат цели църкви, може да бъдат цели църковни организации. И аз днес те моля да се върнеш обратно към онова състояние, в което Бог те е докосвал. И да разбереш причините, заради които твоята енергия, твоето ентусиазъм и твоята благодат се изчерпват. И да се върнеш обратно към Божията благодат. Ако никога не си преживявал Бог, сега е време да го направиш. Сега е време да кажеш, Господи, сърцето ми искам да бъде докоснато от Тебе. И умът ми искам да бъде осветен от Твоята благодат. Ако грехът те отдалечи от Бога, сега е време да кажеш, Господи, нека грехът ми да бъде покрит с Твоята драгоценна кръв.
и Твоята сила да възстанови моето ежедневие. Какво става с теб? Чувстваш ли се силен и благословен от Бога? Или се чувстваш слаб и неуверен? Ако ти се чувстваш неуверен в твоята вяра, ако ти се чувстваш несигурен в твоето ежедневие, тогава ти имаш нужда от Божията благодат. Бог е отворил небе за тебе и Той купне да изпраща Святия си Дух всеки ден и всеки ден и всеки ден. Хура баша рока соко тора каже де. Хура баша рика седе де. Поради това, нека оставим първоначалното учение за Христа и нека се стремим към зрялост, като не полагаме пак за основи покаянието от мъртви дела, вярата в Бога, учението за кръщението, за ръкополагането, за възкресението на мъртвите и за вечния съд. И това ще направим, ако Бог позволи. Защото онези, които веднъж са били просветени и са вкусили от небесния дар и са станали причастни на Святия Дух и са вкусили от доброто Божие Слово, от великите дела на бъдещия век и са отпаднали, невъзможно е пак да бъдат обновени и доведени до покаяние, докато разпъват втори път в себе си Божия Син и го опозоряват. Какво е сърцето ти? При Бога или при греха? При неопитността или при опитността. Аз искам да продължавам да опитвам Бога. Аз искам да продължавам да се чувствам сигурен в Божията благодат. Аз искам да продължавам да знам, че за всичко имам сила, чрез този, който ме подкрепява. Събуди се, приятелю, изключи телевизора си, забрави приятелите си, остави всичко на заден план и кажи: Господи, аз няма да те пусна, докато не ме благословиш. Святия Дух се излява в Петдесетница, защото 120 човека стояха в горницата, молиха се, търсиха Божията благодат, търсиха Божията сила, разкрепостени от предразсъдъците на обществото, в което живееха. Те бяха насочили взора си към идващия цар, към онзи, който непременно ще ги благослови, към онзи, който непременно ще им покаже милост, към онзи, който ще ги изкара от чернилката на обществото, в което живееха и ще ги постави в едно ново възраждане и в едно ново общество, обществото на Святия Дух. Затова те моля да знаеш, греха и Божията благодат нямат нищо общо. Когато ти се приближаваш към греха, без значение колко много пастира се напъва, за да ти каже, че Бог е велик и Той може да те изцели, грехът те отдалечава от Божията благодат. Но когато вече си преживял Божията благодат, когато вече си бил кръстен в Святия Дух, когато вече си бил докоснат, новороден и изпълнен с Неговата благодат и отново се връщаш в своят егоизъм, отново се връщаш в своето консуматорство, отново се връщаш в старото си естество, тогава ти загубваш своята благодат. Тогава, за съжаление, цели църкви, цели семейства, цели държави, цели деноминации изпадат в състояние на порок, където няма благодат, където няма докосване от Святия Дух, където говориш, но не знаеш дали Бог чува. Днес аз имам един апел към тебе. Ако никога, ако си в църква, защото жена ти те води в църквата и никога не си преживявал Христос, Христос е сила, която трябва да се преживее. Святия Дух е огън, който трябва да загори в сърцето ти. Моли се, поискай Бог да прости греха ти, нека новорождението да те докосне и започни един нов живот, защото времето наближава. Само си представи един малък вирус, който никой човек не може да види, само с въоръжено око. Представете си, само преди няколко години, ако не бяха тези неща открити като микроскопи и прочее, ние никой не аж знаем защо умират хората. И какъв страх и каква паника би възникнала в обществото. Днес ние знаем какъв е източника на тези болести и ние продължаваме да се паникосваме и се чувстваме несигурни. Така е, нали? Вчера се направих една шега. Влизам в една аудитория, един приятел ме вижда. О, здравей, приятели, какво правиш? Да, не сме се виждали. Аз казвам: няма нищо, с нощ се връщам от Мадрид, малко, от Милано. Малко ми болят краката, така леко се чувствам несигурен. И ми кашля, ама ще ми мине. Да, я тъцункам. И беше, иска да бягаме, избяга.
Махна се. Защо? Защото хората се страхуват от коронавируса. Ако се изкашля още някакво пъти, всеки ще се замисля, бе, трябваше да си сложи маска. Не съм болен, слава на Бога. Но ние, тези, които са болни, добре слагат маски. И които имат други заболявания, благодаря ви, че сте с маски. И така искам да ви кажа. Ако ние се страхуваме от коронавируса, просто защото той ще ни убие, какво е нашето отношение към греха? Грехът те убива. Библията ни казва, че ако ти един ден си бил докоснат от Бога, бил си пълен с Божията благодат, бил си пълен с огън, бил си кръстен в Святия Дух, проповядвал си, насърчавал си, укрепвал си другите, бил си презвитер, пастор, дякон или просто активен член на църквата, или просто човек изпълнен със Святия Дух и преживял лична Петдесетница и се върнеш обратно в греха, тогава това нещо ще те отведе в фада и ти никога не мама да бъдеш възстановен, ако не започнеш да спреш с греха. Започни да спираш с греха. Президенти, учени, лекари се надпреварят да кажат простичкото нещо. Знаете ли кой е най-ефикасният метод срещу този страшен вирус? Сапуна. Освен ракията. Сапуна! Мий си ръцете. Като знаеш, че има такова заболяване, не се ръкувай с много хора, или ако се ръкуваш, веднага след това се дезинфекцирай. Не си пипай насякъде по лицето. Още и така нататък. И така. Не си пипай насякъде по лицето. Знаете ли в Южна Корея кои са най-много болните хора? От една църква, братя и сестри. Факт. Но това е един добър пример за моята проповед. Ако ти знаеш, че миейки си ръцете, слагайки си маска, приемайки, не пипайки си очите с мръсни ръце и прочее и прочее, ще те спаси от заболяване на коронавируса, аз искам да те попитам, какво правиш с заболяването на греха? Петя, какво става? Всичко наред ли? Госпожа, всичко наред ли? Намерете си място и седнете, ако обичате. Бързичко. Седнете някъде, къде трябва да. Благодаря. Няма да ми... Седнете веднага. И така, питам, ако коронавируса ни научава да се пазим и да си мием ръцете и да имаме хигиена, защото ще загубим здравето си, искам да ви попитам греха на какво ни учи. Някой каже, брат, бащаре, как може греха да ни учи на нещо? Мен ме учи. Апостол е написал посланието към евреите, казва, хора, които чрез упражнение са се научили, чрез упражнение са обучили чувствата си. Колко това са грешили и това ги е отдалечило от Бога и след това са разбрали, че единственият начин да се приближат до Бога е да спрат да грешат. Мисли ръцете в духа. Не пипай мръсни неща в духа. Пази сърдечното си разположение в духа. Внимавай кои са нещата, които те отдалечават от църквата, Божията благодат, общението. Бъди сигурен, че Бог е на същото място, където е бил, когато си бил кръстен Святия Дух. Бъди сигурен, че Бог е на същото място, където е бил, когато те е изцелявал. Твоята позиция се е променила. Твоето отношение се е променило. Твоето очакване се е променило. И какво да направим? Евреи казва, за човекът, който се е отдалечил от Бога чрез греха, нищо друго не може да се направи, освен той да спре да върви в неправилната посока и да започне да върви в правилната посока. Ако в неделя сутрин, нека да започнем с това. Колко от нас сме християни? Всички, нали?
Но ако в неделя сутрин на теб ти се спи повече отколкото трябва и вечерта си бил на филм, парти, алкохол, без значение какво, ти избираш греха. Ако сърцето ти не е насочено към Божиите тайни, а е насочено към консумацията, ти избираш греха. И един ден, липсата на профилактика, мога ли да използвам този термин, който вече е така нашумял тези дни, ще доведе до твоето духовно заболяване. И нещата се наричат упражнение, опит. И твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнение са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Предизвикаха ме в социалните мрежи заради темата ми на моята проповед днес. Добре дошъл, святи души, дали не е копие на и плагиатство на една друга известна книга от един голям евангелизатор. Аз не съм такъв. Не. Добре дошъл, святи души, се казва не като заклинание, а като покаяние. Добре дошъл, святи души, се казва чрез упражнение между доброто и злото. Хората грешим, но учим ли се от нашите грешки? Автора на Евреи казва, хора, които чрез упражнение са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Сбъркал съм, връщам се при Бога. Сбъркал съм, отдалечавам се от Божията благодат, усещам, че топлината на моя любящ баща е няма в живота ми и се връщам обратно и обратно и обратно. Светът е разделен на две. Ако не си с Бога, ще си с злото. Какво избираш? Само преди няколко минути, преди да дойда тук, като разбра една жена, че от санитарката, че ще идвам на църква и ще проповядвам, ми каза, няма Бог! Бог не съществува. Озлобена жена. Но колко много хора, които смятат, че има Бог, се отнасят със същото неглижиране към Него. Святия Дух идва в живота ти за изцеление, за възстановяване, за отпор на злото, за божествено докосване и вдъхновение, когато имаме дълбок респект към живия Бог. Ако си нещастен, когато губиш пари, то тогава твоето християнство е консуматорско. Ако загубваш мирът си и вярата си, когато загубиш консумацията си, то тогава твоето християнство е посредствено. Святия Дух идва, за да те докосне и да изпълни с вечно и небесно съдържание твоето сърце. Нещата идват вследствие на твоето отношение към Бога и към заобикалящата те действителност. Ако се обучаваш, ако учиш, ако работиш, ако нещата в ситуация, в обществото, в което живеят са добре, ти ще бъдеш благословен финансово. Но не винаги е така. Не винаги материалното е свързано с благословението със Святия Дух. Понякога бедни хора са благословени от Святия Дух, но никога благословени от Святия Дух хора не остават бедни. Разбрахте ме добре, нали? Понякога благословени от Святия Дух хора остават гладни, но те никога не оставят ненахранени. Пророка бяха му изпратени птици, за да го хранят. Бих искал да ви помоля да започнем да се докосваме до живия Бог, който направи небето и земята, и да не го принизяваме само до материални неща, но да видим, че най-важното нещо, което Той дава в живота ни, е душевен мир. И този душевен мир днес аз ви насърчавам да преживеем и да се обещаем, че ще направим крачка напред към силата с Бога,
крачка напред към силата със Святия Дух. Крачка напред към силата на Божията благодат. И Библията ни казва, защото земята, която се е поила от дъжда, който пада често на нея, и която ражда трева, полезна за тези, които които се е обработвали и получава благословение от Бога, но ако ражда тръни и репи, тя е непотребна и близо до проклятие, и ситнината й ще бъде, тя да бъде изгорена. Исус иска ние да даваме плод. Но за да даваме плод, трябва да има дъжд. А за да има дъжд, трябва да има облаци. Благодатта от Бога не идва в сърца на грях. Гледай живота си. Покай се. Промени отношението си към вярата. Бъди стриктен. Мога днес да ви обещая много неща, но не мога. Без да ви излъжа. Затова няма да ви лъжа. И няма да ви обещавам неща. Не мога да ви обещая неща, че ще дойдат в грях. Не мога да ви обещая, че ще дойдат неща от Бога в небрежност към Божието тяло. Господната вечера, стиха, за който прочетохме, ако съгреших против тялото и кръвта на Господа, ако нямаш добро отношение към църквата, ако нямаш добро отношение към Божието дело, не мога да ти обещая благословението от Бога. Автора казва, земята, която вали, на която вали дъжд, тя ще дава плод. Искам да те попитам, мислиш ли, че Бог е глупав и може да бъде излъган? Посвети се на Бог. Нека греха спре. Нека компромиса да спре. Нека е това междинно положение, вярваш ли съм, не вярваш ли съм, да се прекрати. Днес е коронавируса, утре личната ни болест, съобщението ни за лична неизлечима болест или за съобщението за лична загуба на близък човек, разтърса ми се из основи. И отново нямаме благодат. Има неща, които ще преживееш в живота си. 100%. Препоръчвам ти да ги преживееш с Бога. Тогава ще бъдеш победител на тях. Но ако Бог го няма в живота ти, тогава нещата, които се случват в него, ще променят човешкият ти образ. И ако си виждаш колко много хора има озлобени, отхвърлени, невярващи в нищо като тази жена, която днес похули Бога пред лицето ми, то е защото те са преживявали лоши неща без добрия Бог до тях. А добрия Бог е с нас, когато ние го почитаме и го викаме в живота си. Вземи решение да бъдеш добър. Особено ако си докосван от Божията благодат. Особено ако си бил кръстен в Святия Дух. Особено ако си преживявал помазанието, благодата, разбирал си Словото. То ти се е разкривало в таинството си от Бога. Избери отново да бъдеш добър. Какво да направя? Затвори устата си, отвори сърцето си. Преустанови грешните практики. Аз не знам какви са и няма да ги изборявам днес. Спри да възприемаш църквата като място, където ще те напомпят надеждата и се вгради в църква светлина на света като един жив камък, който заедно вградени в Божият храм даваме резултати за себе си и за другите.
тази проповед по някаква причина тръгна в посока, която аз не бях избрал да върви. Затворих си компютъра, защото през цялото време, докато си четях онези хубави изрази, които бях написал за тази проповед, Святия Дух ми казваше: и това ли е? Кажи им точно това, което мислиш, не онова, което искат да чуеш. Приемете го от някаква друга причина. Не искам да бъде превъзвишено и духовно, но моето сърце определено е разбъркано. Не знам как се случи, но както съм застанал тук да проповядвам, аз виждам лицата ви и Святия Дух ми говори. Това е странна проповед. И аз виждам. Виждам страхът ти от смъртта, от болестта. Виждам страхът за децата ти. Виждам неудовлетворението. Виждам похотта или страстта. Виждам. Бих бил лъжец, ако продължа да говоря нещата, които искате да чуете. Затова ще ви кажа това, което смятам за правилно. До кога ще се колебаем между две мнения? Ако Бог е нашия Бог, нека да го следваме. Забравете църквите, политиките, забравете религиозните предразсъдъци, в които живееме. Вчера ми се обади един човек и ми каза: пасторе, позволи ми да се греша, имам смекчаващи вината обстоятелства. Ти ще ме разбереш. Така сме превърнали църквата. И аз първо почнах да, разбирам те, почнах да намирам някакъв компромис. И знаеш, сега да ми кажа: какво правиш? Колкото и много заместители на Божията благодат да имаме, човечеството все още има нужда от чудо. Така е, нали? И аз му казах: приятели, ако искаш чудо, спри с греха. Затова днес искам да ви кажа същото. Нека да започнем да упражняваме чувствата си в победа. Бог иска да сме шампиони. Бог иска да сме победители. Бог иска да вървим където и да се намираме, дори пред прага на смъртта, дори болен или здрав, хората да питат: какво има в тебе? Имам Бог. А как да стане? Стой в Иерусалим и чакай силата на Бог. Не дай да идваш в църква Светлина на света да намериш силата. Ела в църквата с силата. Направи списък с нещата, които те отдалечават от Бога. И всяко нещо, което те съблазнява, го отрежи. Дисциплинирай се да почиташ Бога. Понеже сега всички са седнали, ще го кажа. Няма как да хвалиш Бога, да си жив и здрав човек и да хвалиш Бога в такава поза. Къде е живеца? Къде е живеца? Къде е респекта пред Бога? Утре или днес някой ще се разболе от нас, ще ми се обади по телефона или няма да ми се обади, но ще поиска изцеление от Бога. Съгласни сте с мен? Няма да го получи и ще каже: а, то изцелението вече не се случва. Не, не. Изцелението се случва в сърца, които са с респект застанали пред Бог. Има две простички
неща, които всичко друго забравете от обърканите ми мисли днес, просто защото искам да кажа това, което Святи Дух е в сърцето ми и се боря постоянно, вместо да направя проповедта, между това да направя проповедта красива или да кажа това, което Святи Дух е в сърцето ми. Има две простички истини. Респект към Бог и усърдна молитва пред Бог. Бъди тук следващата неделя, защото имаш респект към Бог. Защото Той те е докоснал и без Него не можеш да съществуваш. Защото Той държи в ръката си децата ти, внуците ти, правнуците ти, теб самия и управлява земните ти дни. От Него зависи коронавируса и от твоята хигиена, и от твоето упражнение. Колко това смята, че Бог иска хората да бъдат болни? Никой. Бог не иска никой да е болен. Но грехът ни не отдалечава от Божията благодат. Респект. Другата неделя е в тази църква с респект към живия Бог. Застани на молитва за изцеление с респект към живия Бог. Отвори устата си да говориш пред други хора с респект към живия Бог. Вземи решение да правиш бизнес с респект пред живия Бог. Това означава изречението, което казваме: направи Бог господар на живота си. Затвори си устата с респект към живия Бог. Отвори си устата с респект към живия Бог. И се моли. И се моли. Дявол изсмуква нашите дни с всякакви други занимания. Само не с молитва. Не знам, като се тръгнете и срещнете някой друг от друга църква или друг брат, който не е бил в църква, ще му кажете тази вечер, тази сутрин беше страхотна проповед. Надали ще му кажете това. Но ви моля, преди Господната вечеря, я съм сигурен и моля, докато вземаме Господна вечеря, да го направим с респект към живия Бог. И ще видите, че Божията сила ще дойде. Ще се излее в твоя живот. Ако имаш нужда от изцеление, вземи Господна вечеря с респект пред живия Бог и с покаяние. Ако семейството ти е разрушено, все още има надежда да се оправи, вземи Господна вечеря с респект. Моли се. Моли се. Бъди сигурен, че Бог ти дава успешност, когато ти се обърнеш към Него в святост. Започни да създаваш инстинкт. Това ме отдалечава от Бога. Започни да говориш с благородство. Застани пред семейството си, пред децата си, пред хората, с които общуваш, и пръскай Божията светлина.